Вълнението е не по-малко, но първо, разбира се, благодаря на моите колеги, на стари и млади, на това, че съм все още на тази сцена и искам да обобщя нещата. Преди 93 години наистина се каза, че Варненският театър се създаде. Създадохте го вие, защото Варненският театър, тази сграда, в която ние се намираме, се дължи изключително на вашите родители и прародители. Тя е построена с вашата помощ, с любовта на варненци. Защото тук се каза, и аз искам да го повторя, в най-тежките години, когато ни грози икономически и духовни кризи, единственото нещо, което може да спаси духа на човека, да спаси не само физическото оцеляване, но преди всичко най-важното нещо – душевното оцеляване. Защото това е залога за бъдещето. И ако него го няма, трябва да ви кажа, че разрухата би била пълна. И аз искам да благодаря на всички уния труженици, които работят в областта на културата, независимо кои са те. Всеки, който носи някаква частица, някаква дан към онова, което се твори на сцената, за сцената. То е благодат. Благодат към всички нас, към всички вас. Не мога да повярвам, че точно преди 10 години за последен път направих поклон на тази сцена. Ето днеска, отново на 80 годишнината си, благодаря за този ден. Благодаря, че все още съм жива, че още мога да се движа по улиците на Варна, че мога да се радвам на онова, което става в театъра, на успехите на моите колеги. И аз съм уверена, че тази вечер те ще се върнат или след малко ще ни позвънят да кажа, че по поредната награда Варненският театър е записал в своята история. Дай Боже да я получат. Благодаря ви много за вниманието. Благодаря ви, че сте в тази зала. Благодаря.